Фотодокументална изложба на този връх свят паметник ще се издига, бе открита в художествената галерия в Казанлък. Изложбата, която е дело на екипа на парк музей Шипка Бузлуджа, възкресява спомена за работилите неуморно родолюбци, за издигането на паметник на освобождението и възраждането на българския народ. Това са членовете на комитета, нагърбил се да осъществи това начинание. Създаден преди 100 години, този комитет включва бивши опълченци и поборници, висши военни и общественици. Имената на повечето от тях днес тънат в забрава, а те са хората, които събират помощи и дарения за начинанието, избират мястото, организират конкурса за проекта на паметника, избират предприемачите и изпълнителите, осъществяват надзора на строежа. Тази изложба, така плод на тези изследователски усилия, ми се струва, че е важно припомняне на нещо, което много често ние забравяме, че в основата на всичко е така едно добро намерение и една огромна наивност от понякога и преди всичко една мечта да бъде реализирана една идея. Изложбата беше открита от директора на Национален парк музей Шипка Бузлуджа, доктор Чавдар Ангелов. Този комитет, за който става дума, на него дължиме изграждането на паметника на свободата. И тази изложба е посветена на тези хора, които наистина са положили неимоверни усилия да направят така, че този паметник, в крайна сметка, след 50 години след като е взето решението за неговото изграждане, в крайна сметка да стане факт. Историята е дълга, поучителна, надявам се. Всичко започва още през пролетта на 1879 година. По време на заседанието на учредителното събрание е поставен въпроса за изграждането на един такъв монумент, който дълго да повече паметта на всички, които са загинали за освобождението на България. Не само в току-що завършилата освободителна война, а въобще на всички, които през тия тъмни векове по един или друг начин са се противопоставили на турската окупация, която е била наложена на Балканския полуостров и на ислямизацията, която, разбира се, следва от нея. Сред хората, които застъпват тази идея, са Петко Рачев Славейков, доктор Стефан Берон, бъдещия министър-председател Петко Каравелов и учредителното събрание напълно единодушно на 13 април 1879 година, три дни преди да бъде приета Търновската конституция, взема решение, което има силата на конституционно решение за изграждането на такъв паметник, който трябва да бъде издигнат на пилото на Стара планина. Но първостроителите на съвременна България са решили той да бъде издигнат на върха Свети Никола, а не на връх Шипка, по съвсем практични причини. Първата е, че връх Свети Никола днес, както наричаме Шипка, е по-висок и на самото Старопланинско пило. Но втората причина е по-важна. Към онзи момент, когато това решение е взето, Берлинския конгрес се приключва своята работа, Берлинския договор е подписан и съществуват две Българии, полусвободни и доста български територии, които стават поробени от Османската империя. И всъщност връх Свети Никола се намира на границата между княжеството България и Източна Румелия и този паметник, по идеята на Славейков, трябва да напомня на бъдещите поколения, че националното обединение все още не е завършено, тъй като този паметник на практика се вижда от двете страни на Балкана. И затова те се спират първоочредителите именно от този връх. Минават десетилетия обаче, докато се стигне до реалното изпълнение на това благородно начинание. Сега вероятно можем да гадаем много какви са причините. Най-простичко, вероятно в България хубавите неща стават бавно и трудно. След края на Първата световна война, българското общество преживява много тежка вътрешна криза. И именно тогава, 3 години след излизането от войната и 2 години след подписването на пагубния за българския Ньойски мирен договор, по инициатива на бившите опълченци, се взема решение да се създаде вече най-накрая инициативен комитет, който да се погрижи за всички дейности, свързани с изграждането на паметник. В ръководство на този комитет, който е учреден през 1921 година, и чиято 100 годишно отбелязваме днес, съвсем разбираемо са включени много преки участници в освободителните борби, в това число и опълченци.
Това са известни български общественици, офицери. Председател на комитета през годините са генералите Никола Генев, генерал Велизар Лазаров. Генерал Велизар Лазаров, между другото, макар и да не е опълченец, да не е участвал пряко в руско-турската освободителна война, е един много интересен, достоен български офицер, който вероятно е единственият висш български офицер, достигнал до чин генерал от пехотата, т.е. най-висшето звание в армията, който е бил пленяван два пъти по време на войните, които България е водила за своите национално движение. Ще направя една скоба, защото това е важно. Първо е му плен през 1913 година, по време на Междусъюзническата война. Той е командир на една дружина от 14-ти македонски пехотен полк. И всъщност тази дружина, която той командва, е назначена за гарнизон, български гарнизон в Солун. И когато е обявена на 17 юни, когато започват бойните действия на 17 юни, по улиците на Солун в продължение на няколко дни се разразяват много тежки сражения и в крайна сметка тогава майор Лазаров, за да не бъде избит личния състав, който командва, му се налага да се предаде. Цялата дружина и оцелелите са закарани по гръцките острови, една голяма част от тях на остров Трикери, голяма част от тях не се завръщат, но майора се прибира и в последствие участва в Първата световна война. В края и вече като командир на Първа пехотна софийска дивизия, по силата на Солунското примирие, сключено на 29 септември 1918 година, три пехотни български дивизии, които са на запад от Скопия, остават като заложници на съглашенците за това, че България ще спазва условията на примирието. Една от тия дивизия е Първа софийска дивизия и тогава на генерала му се налага за този път да попадне в плен. След като се завръща в България, той става виден действен военен съюз, участва в организацията на един знаменит преврат и една голяма знаменитост към годините, когато се включва в работата на комитета. Независимо от политическите му занимания, той има безспорен принос за това, в крайна сметка делото, посветено на изграждането на паметника на свободата, да бъде доведено до успешен край. Другия важен офицер в състава на комитета е генерал Никола Генев. Той е бесарабски българин, опълченец, сражава се в редовете на трета опълченска дружина. Това е дружината, знаменната дружина, тази команда на подполковник Калитин. Участва в спасяването на Самарското знаме по време на боевете при Стара Загора. Години след това, след като завършва военното образование, по време на Балканската война, на него по време командването на една много интересна войскова единица. Това е Македоно-Одринското опълчение, което събира в редовете си българи от Македония и Тракия, които не са мобилизирани с тази българската армия, но желаят да се сражават за освобождението на своите братя и сестри от Македония и Тракия. И именно затова българското командване взема решение и създава това Македоно-Одринско опълчение. Думата опълчение в неговото име въобще не е случайна и тя подчертава незавършената работа от първото опълчение, т.е. реализирането на националното обединение. Тази символика въобще не е търсена случайно, но си е била напълно целенасочена. Друг участник в комитета е генерал Радойнов, също опълченец. И така нататък, и така нататък. Колегите, които подготвиха изложбата, са дали достатъчно биографични справки за голяма част от тези хора. И именно на тях дължиме изграждането на този величав момент, който по един или друг начин се е превърнал, макар и неофициално, в един от символите на българската държавност, едно с герба, знамето на нашата република, химна и националната ни гвардейска част. Изграждането на паметника е трудно. Комитета на практика организира всички дейности, свързани с набирането на паричните средства, организацията на конкурсите за избор на проект на паметника, както и самото му строителство. Доколкото си спомням, сумата, която е била необходима за изграждането на паметника, възлиза на около 8 милиона лева. Този паметник един път, че е построен, може би това е единствения паметник, аз доста често го казвам, но ще го кажа пак, това е единствения паметник в страната, който е построен с решение на Народното събрание. И то не е на кое да е. Но и самото му изграждане е дело наистина на целокупния български народ. Финансирането на практика е с волни пожертвования, като тук сред документите, които сме представили, има едно много любопитно малко мачкано листче, на което са посочени по-значимите дарители. С по-значими суми, които са се включили, като почнем от столичната община, Светия Синод на Българската православна църква, църквата Света Неделя,
отборничество по членското дружество, централното управление и така нататък, Но документите показват, че цели класове, цели роти войници са се включвали със своята лепта и всъщност изграждането на паметника е едно общонародно дело. Така или иначе, след много премещия, паметника е завършен окончателно по вида, в който го виждаме днес през 1930 година и 1934 година той е официално открит. Но тази история сме разказвали и друг път, така че сега ще се концентрираме върху комитета. Освен информацията, която е изложена на таблата, в три витрини, които сме подготвили, са представени основно документи, свързани с дейността на комитета, преписка, която е водена между него и различни контрагенти, които трябва да изпълнят една негова дейност. Разбира се, тук е и златната книга на паметника на свободата, първата книга за впечатление. Доколкото виждам, да, колегите са отворили на страницата, на която стоят имената и подписите именно на членовете на този комитет, който изгражда паметника, тук като факсимиле са дадени зад нас. Та в памет на всички тях и на българското освобождение и на героичната отбрана на Шепченския проход, откриваме тази наша нова изложба съвместно с колегите от художествената галерия. Мнозина от ентусиастите за издигането на паметника на свободата не доживяват да видят успешния завършек на делото си. Но то се случва на 26 август 1943 година и техният завет е дано Бог благослови, щото гигантският паметник на Шипченските височини да пребъде във вековете, горд символ за устрема на българския народ към свободата.